Продължава борбата с пожарите в страната. Цяла нощ екипи на пожарната са дежурили в район на ямболските села Воден и Крайново. Там огънят още вчера беше овладян и локализиран, но се предприемат превантивни мерки, ако се възпламени отново. До края на деня се очаква в пострадалите райони да бъдат доставени всички контейнери, оборудвани с битова техника. По данни на МВР, пожарът на българо-гръцката граница се развива в силно пресечена местност. Сили на военните са пренасочени към региона, за да помагат при направата на просеки. Включваме сега Антон Чавдаров, който е на границата ни с Гърция с последна информация. Тони, здравей! Добро утро! Здравейте от село Петрово. Това, което трябва задължително първо да кажем, е, че пожарът продължава да бъде на гръцка територия. Той не се е прехвърлил към България, което е добрата новина към момента. При мен е комисар Валентин Василев, директор на службата за пожарна безопасност и защита на населението в Благоевград. Комисар Василев, какво е положението с пожара в момента? Мога да потвърдя, действително пожара все още на гръцка територия. Не се развива особено по периметър с висока скорост. Пожара е низов, горят основно сухата трева и храсти. Разпространението му е в посока билото на планината, където ние вече разположихме нашите сили средства още сутринта от 5. Последно, което ми докладваха, е, че дори и дима вече е намалял и разпространението му се е забавило още повече. Има ли вероятност, опасност пожара да стигне до границата Върхов? Или за сега тази вероятност изглежда малка? Вижте, нека не спекулираме. Винаги има опасност при промяна на вятър, но за последните 4 дена, откакто гасиме пожара тук, върховото разпространение е само по единични сухи борове, които не са предпоставка за неговото разпространение с висока скорост. От българска страна всичко ли е направено? Готови ли сме евентуално, ако пожара стигне до границата? Мога да кажа, че да. На място са екипи както на пожарна, така и горски служители. Имаме вече включване от жандармерията, от военното формирование от Благоевград, които също са разстановани по границата и дежурим. Очакваме. Благодаря ви, комисар Василев. Да, виждате и зад нас водометното оръдие също вече е на разположение. В случай на необходимост то ще бъде използвано. Разговаряхме ние тази сутрин с жители на село Петрово. Те пък разказаха, че късно с нощи са чули взривове, като предполагат, че те са от мините на гръцка територия, заради които, знаете, гръцките власти не прибягват до наземно газене, използват само хеликоптери. Какво разказаха хората? Казват, че общо взето не се притесняват от огъня, тъй като все още е далеч. Нека ги чуем. За какво ме притеснява? Още не е стигнало българско. Ако стигне? Ако стигне, става лошо. Няма газене. С нощи, що ми мини гърмяха. Мини ли гърмяха? Да. С нощи гърмяха мини. Обадяха ми се от Голюшово да ме питат до къде е огъня. И вече към българско движи. И гърмяха мини в момента, когато е много говорих. Това виж към 12 часа вечерта. Вие чухте ли? Той се слуша тътен някакъв, ама много тъп. Слаб тътен и като заря нагоре. Това от друго не може да е. А зарята видяхте ли вие? Да, зарята се виждаше, иначе как ки кажеш ти? И се виждаше, я точка, баб Митко, заря. Това от мините и се слуша бум, бум. Е, кой малумник да ходи да гаси гърси? Те не ходят да гасят. Гърси, ако пуснат хеликоптер, примерно ли самолет, гърсите си седят в кръчмата, пият си узо. Тук не мога да дойде в никакъв случай. Ние сме много далече. Опасно е за Голюшово, ако прехвърли в наша страна. За Голюшово опасно. За нас е трудно. Аз сега, като се кача горе, най-вероятно ще направим и по-нова разстановка. Моето предложение ще бъде да започнем да разширяваме чистата гранична ивица между двете територии, нашата и на Република Гърция. Така че, евентуално, дори да стигне пожара до границата, да няма никакъв шанс да прескочим. По-готови не може да сме. Да, да. Реално това можем да направим и евентуално, ако има необходимост, вчера говорихме и с областния управител и с заместник областния управител, които бяха тук на място. Те днес в 11 часа имат съвещание, на което ще предложат да има готовност за евентуално използване на летателна техника, ако се наложи.
И така, спокойствие сред местното население, въпреки че чутите взривове от снощи, мерките на държавата, разбрахте, са всички възможни към този момент. От много институции са тук, за да реагират в случай, че пожара мине границата. Прогнозите за времето пък, според тях, ако им вярваме, тази вечер би трябвало да завали дъжд. Колко обилен ще е той, всъщност от това зависи дали пожарът в крайна сметка ще бъде потушен от природата или ако стигне до границата, ще трябва намесата и на българските огнеборци. Тони, благодаря ти. След малко тук ще говорим в детайли за прогнозата, за това дали наистина се очакват дъждове и заобщо какво време ни чака. Така че останете с нас, уважаеми зрители. Очаквам Анастасия Стойчева от Националния институт по метеорология и хидрология да се включи на пряката ни линия с карти, подготвени от колегите, и да можем в детайли да ви разкажем какво се очаква през днешния ден.